Днес в рубриката ни «Ние питаме, вие отговаряте», търсим отговор на въпросите «Шофираме ли по пътища, за които си струва да плащаме винетка?» И още, в деня, в който е бил заловен апостолът на свободата Васил Левски, имаме ли нужда повече от всякога от личности като него? Следват вашите отговори, събрани в анкета. Караме ли по пътища, за които си струва да плащаме за винетка? Струва си, да. Всичко е пари. Струва си. Според мен не. Не. Тя отиват на друго място. Просто трябва да се направи нещо, което да е прозрачно, се вижда кога, къде, какво, как отива. Затова институциите нямат авторитет, защото нищо, което ние даваме като данъци, не се опозорява по предназначение, отива на друго място. Не се струва, защото са в окаяно състояние. Плюс той вижда ти тротуарите какви са. Всичкото качество че е под нулата. Дано да бъдат разумни, като вземат пари, да ги влагат където трябва. А, тъй. Не, абсолютно не. Няма смисъл от тези винетки. Защото сега в момента ще сменям картер. Представете си какво ми е. Много ми е хубаво. Баш по Коледа. Ставам понагак за Коледа. На днешния ден, през 1872 година, Васил Левски е заловен в Къкринското ханче. Имаме ли нужда днес повече от всякога от герои като Васил Левски? Попитахме вас, гражданите на град Русе. Да, категорична съм. Защо? Защото той е направил толкова много за нас и за България и за всички. А сега няма такива, за които да жертват живота си. Да, смятам, че имаме. За стимул на младите, като цяло за младото поколение. Разбира се, че имаме. Левски е иманация на нацията. Той не може да се замени с никого. И винаги ще бъдете. Разбира се, че имаме нужда от такива герои. За съжаление, в нашето време рядко и трудно смятам, че може да бъде срещнат такъв човек. Имаме, разбира се, защото всички са се извратили вече съвременните, които са искат да бъдат герои. И необходимо не само като Васил Левски, ами и като други личности, които наистина да са в полза на обществото и на околните.